и да прави наистина страхотни илюстрации, защото ето как времето минава и аз като отворя тази книга, все повече ми правят впечатление тези готини илюстрации, които е направил Момо. Ще му дам думата и на него, Момо, за да кажеш какво те провокира. Всъщност те така или иначе не са тръгнали за тази книга, но спомняш ли си как с тебе седнахме и решихме ти да бъдеш автор на илюстрациите? Спомняш ли си до този момент? Не си го спомням много, ама просто баща ми видя, че рисувам много, особено в училище. Рисувам повече, отколкото да внимавам в часовете и се оказа, че всъщност това, което рисувам, доста добре би допълнил книгата и решихме просто така да издействам нещата. Така стана. В интерес на истината, най-обичам да, нали, айде нашето, на тати детето, ама в случая просто илюстрациите, нали, вие като вземете книгата и ще ги видите, просто станаха такива непретенциозни, хубави илюстрации, които си добавиха стойност в книгата. А иначе, това, с което започнах и на днешното посещение по-рано с математическата гимназия, тук дойдоха 3 класа, отдавна не бях забравил каква сила са учениците, особено от 5-ти клас, могат да те купат и да те продадат. Това им разказах на тях, на вас директно ще си го прочита, защото то просто е формулирано по-хубаво. И така, тази книга е създадена, за да предложи основни теми, по които е добре децата да имат мнение, да мислят критично, за да бъдат личности. Те са изключително подходящи за тема на разговор, провокират въпроси, а често въпросите са дори по-важни от отговорите. Спомням си как веднъж край едно море видях дете и баща при Созопол. Детето беше на около 3 годинки, тичаше напред-назад и всеки път, когато видеше нещо, въодушевено го посочваше. А таткото само кимаше и повторяше това, което въодушевеното дете сочеше. Чайка! Да, тате, чайка! Море! Да, тате, море! Кораб е там! Да, тате, кораб! Така не се прави. Беседни кажи на това дете какво прави чайката, как е хубаво когато лети и кофти когато те наака. Но пък казват, че било на късмет да те надриска птица. Кажи, че корабът пренася товари, че плава в морето, че огромен и тежък, че най-популярният бил Титаник, брилянтен кораб без много късмет. Любознателното дете е дар Божий, а тъпия родител – бич Божий. Не бъди от втория тип. Тази книга няма за цел да ти отгледа и възпита децата, такава книга по принцип не съществува, тази просто може да ти помага в това безценно пътуване, каквото е детството и родителството. Това е всъщност тези встъпителните думи към книгата и в нея съм използвал и изключителни специалисти и изключителна експертиза като доктор Никола Петров, шефа на обсерваторията в Рожен. Той е астроном, човека, който гледа в звездите. Винаги е по-хубаво да гледаш звездите, отколкото в краката си. Професор Евелина Килбечева, Христина Масалджиева, Деяна Костова, те са исторички. Сред тях и учителка по история, която пък да може да свържем точно темите с така да бъдат поднесени на деца, които учат в училище. 12-14 годишни са перфектният таргет за тази книга. Деца. Михаил Константинов, професор Константинов, който ни пише, има една книга, глава от книгата, която се казва "Защо е важна математиката". Математиката е много важна в нашия живот. Това аз никога няма да го разбера, но той е убедителен. Георги Милков, той скоро издаде и книга, колегата от Българската национална телевизия. В тази книга той с мен си говори за религиите, т.е. неговата експертиза за религиите, защо има конфликти между религиите. Хубаво е децата от малки да ги знаят тия неща, поднесено като за тях, но не инфантилно. Никой не обича инфантилните неща. Томислав Дончев, тогава беше вице-премиер, той разбира от държавата и е философ, смисъл, има много хубав изказ. Влади Горанов тогава беше финансов министър, но той разбира от парите. Знае каква е разликата между ценност и стойност. Обяснява защо не може да има безплатни неща. Точно като за деца. Като беше математическата гимназия, петокласниците ме бяха попитали: "Сине, ще ми дадеш ли безплатен абонамент за уча се?" И викам: "А ти би ли направил нещо безплатно ти? Би ли работил безплатно?" Не бих. Викам: "Виждаш ли? Това е много важно да знаем, че не може да има безплатни работи." Как ти да е? Боби Стефанов, той е инвестиционен посредник, беше шеф на агенцията за чуждестранни инвестиции. С него също си говорим защо е важно да има средна класа.
Защо е важно да има богати хора? Богатството не е просто да имаш, а да даваш, нали, жестовете. Любка Петрова, тя е съдия в Софийския съд и с нея пък си говорим, това е разликата между справедливото, доброто, понякога двете влизат в противоречие, имаме Робин Худ. Нали, хубаво ли е да бомбиш някой, да вземеш от него и да дадеш на по-бедните? От една страна, да, добре, ама каква е гаранцията, че Робин Худ вечно ще краде от тези, които са изедниците? Кой е той, за да преценява това? Такива въпроси. Деделина Стаменова, тя е психолог, с нея обсъждаме защо е важно щастието, това нещо не се учи в училище. Пламен Масларски, сигурно сте го чували, изключителен лекар в София, заедно с неговата съпруга Радка Масларска, детски лекар, с него си говорим за това как няма нищо страшно от това детето да точи половин метър сополи, ще му мине, не е необходимо да тичаме в аптеките, оправят се нещата, винаги са оправили. Досио Муджев, с който си говорим за музика, за музикалния вкус на децата. Да, много време отделих за тези хора, с които я направихме тази книга, ама отделих го, за да ви покажа, че тази книга има наистина много добавена стойност.